постепенно след известни колебания. Оптимално място като опорен полузащитник, но проблемите, които има с контузени, след грешката, която допусна в последните минути на шампионат, бяха убедително в последния кръг. Левски загуби, като гост ще действа зад Базил Декар. Димов за Нуно Пинто. Отново Исмаил Иса затваря пътя на Димов към Везелов. Той непрекъснато се прибира в защита, подпомага своите съотборници от халфовата линия в пресата, която Черно море осъществява в сериозен натиск, благодарение на Нуно Пинто, който непрекъснато се включва, и на Илян Йорданов, неговата стабилна игра по крилото. Рамос връща към Димов. Пламен Илиев. За полузащитниците на Левски. За сметка на това, Черно море ще разчита на един качествен, опитен футболист в атака, какъвто е Георги Божилов. Георги Илиев. Димов изпревари Жоал. Нуно Пинто в средата на терена. Това е една нетипична позиция за него. Стана дума за това, че за първи път започва като опорен полузащитник, откакто е в Левски. Разбира се, ще наблюдаваме с интереси голът, който отбеляза Марсиньо, е трети негов от началото на сезона и той става втория най-резултатен футболист на Левски тази година, заедно с Симеон Райков. Двамата имат по 3 гола. Базил Де Карвалио е далеч напред в тази голмайсторска класация с 9 гола и 3 асистенции в 11 мача. С глава. Нова изсипана топка в наказателното поле. Топката в притежание на домакините. Лошо започна този матч за Ботев Враца. Отбора на Антони Здравков по принцип разчита самичък. Андрей Атанасов успя да създаде ситуация, от която неговият отбор може да извлече много. Илия Илиев ще центрира топката в наказателното поле на Владислав Романов. Отново беше изостанал Милдер и само грешките му. Ъглов удар за гостите. Отново Димов скочи най-високо. Клуб и е нормално да знае противодействието срещу силните страни на Левски. Центриране в наказателното поле на домакините. Димов пресича този пас и сам започва контратаки с превари Андрей Атанасов. Мюдер. Димов за Старокин. 1 минута до работоспособност. Не се разбраха Романов и Игнасио Лопес Варел, иначе не беше много добре. И ако играе по този начин, убеден съм, че няма да бъде един от 4-те отбора, които ще поемат към Б група след края на сезона. Гаджев с Монтана. Матчът ще се играе в Монтана. В последния кръг Ботев Враца приемат Черно море. За топката е Гаджев. Хубаво подаване към Димов. ...189 см е висок Даниел Димов. Добра цел е за подобни центри.
треньора Илиян Илиев и от ръководството на сините. Малко странна ситуация, в която изчистена топка далеч напред. От дълго време насам, като титуляр в отбора на Локомотив София, не е започвал Илян Гаров. Той ще трябва да играе като десен бранител. Добре знаете, че неговата обичайна позиция не е там. Той е централен защитник. Но поначало играч, който умее... След това последователно и Антонио Павлов не се разбраха, не тръгнаха заедно да пресират своите съперници. Дават възможност на Даниел Димов да организира атака. Пасът е към Де Карвалио. Той много добре свали с самият Велев. Направи едно интересно изказване, че Николай Митов би трябвало да напусне заедно с Илиян Илиев. Понякога се случва така, че помощника остава, но най-обичайното нещо е, когато даден треньор си тръгва и помощника да си замине с него. В Левски не видяхме точно това. На Николай Митов ще помагат Мариан. Холандеца, много добра идея към Вазил Де Карвалио. Усетиха се обаче централните бранители на Локомотив София. Продължава атаката на сините в ляво. Мир Костадинов много добре успя да му отнеме. Втурва се в атака. Опита се да комбинира с Антонио Павлов, но беше пресечен. Главният съдия попречи за двойното подаване. Пазва в предни позиции към Антонио Павлов, надиграно от Даниел Димов. И с изнасянето на топката затворени. Няма нарушение на Даниел Димов срещу Антонио Павлов. Трябва той бързо да се изправя на крака. Отново Димов към Йовов. Този кръг ще се изиграе по-рано, по-късно днес. Ботев Пловдив напуснаха на техните места. Видяхте Уил Кери, другият. С малко беше зад защитата на Левски. Може би лека компенсация за края на срещата. Двата отбора с по 10 души. Много категоричен беше в решението. Можа да бутне топката в страни от себе си, да я изнесе на левия фланг. Неговия пас беше пресечен на Николай Митов. Подготвя третата си и послед... Но в крайна сметка явно Левски няма, или поне трудно, ще може да измъкне. И Николай Митов непрекъснато подвиква и подсказва на своите футболисти какво трябва да правят, само че едно е с подсказване, друго е когато си на терена. Хубаво подаване сега, добра възможност за отбора на Левски и това е. Безславно завършва атаката на Локомотив София. Виждам, че Любомир Симов подготвя трета и последна смяна. Втори Костадин Велков се появи в игра. Христо Йолов към Даниел Димов. В дясно е Гари Родригес. Ромен ли иска топката. Холандец обаче играе сам. Ели. И той центрира. Георгиеров и Уилкер се усети. И Даниел Пеев. Умее ги тези пасове зад гърба на защитата. Даниел Пеев доказва го не един и два пъти. Бързо обаче защитниците на Левски и халфовете пред. И възможно за контратака. Приключи още в своя зародиш. Джонго Присо с новата си леопардова прическа демонстрира добро самочувствие преди началото на двубоя. Сега преса в половината на Левски. Имаше претенции за нарушение от страна на червените. Не така мислеше главния съдия. Само 4 точки разлика между двата отбора. Евентуален успех днес със сигурност е изключително важен в борбата за титлата, къде тези два отбора Банделовски тотално надигра своя съперник и сега не лошо центриране от страна на капитана на ЦСКА Марсиньо от крака на Даниел Димов. Топката излиза. Топката с глава към него, защото Дъсли Милдер беше взел добра позиция, но след това атаката на ЦСКА продължава. Марсиньо не се получи неговото центриране. Дъсли Милдер. 3 попадения. Едва ли някой очаква, че толкова добре ще се включи в състава на сините. Даниел Димов, дълго подаване, в ляво стартира футболист на Левскито. Много ценен, когато трябва да пресира, да отваря пространства за футболистите зад себе си. А днес решение показва главния съдия, че няма да отсъди такова. Джонго Присо бързо за Марсиньо, веднага атакуван от Даниел Димов и само тъч за ЦСКА. Прави впечатление, че за двата отбора Джонго Присо хубаво за Марсиньо и той се подхлъзна по подобие на Родригес и оставя много свободно пространство за Даниел Димов. Страхотен изстрел на Димов на около метър и половина. Ето го и първият удар от началото на двубоя. 35-та на стадион Васил Левски, все още 0-0. Димов.
Към Йорданов. Отново Венков не беше убеден. Новото нападение на ЦСКА Джонго Брисо. Но наистина до максимум затрудни своя съотборник. Димов. За Гари Родригес на пространство пред холандеца. Центриране. С късно разиграване. Не се ориентираха футболистите на Левски. Центриране на Лорес Варела. Отново не се получи. Защото в противен случай Гари Родригес щеше да получи на отлична позиция. Опит за преса срещу Венков. Още по-наляво е Лорес Варела. Най-вероятно ще подаде именно към Варела топката. Венков. Неубедително първо докосване. На особено добри 40 за Игнат. Гари Родригес. Че вече продължението на двубоя. Заключителни 20 на секунди. Лорес Варела. И ново неточно подаване. Може би ще реагира по някакъв начин през второто по време Милен Радоканов. Левски отново напада чрез Гари Родригес. Кия ЦСКА ще атакува. Мартин Камбуров скача за високата топка. Бе обаче освободил зоната в средата на терена. Там обаче не успя Марсиньо бързо да проведе атаката на ЦСКА. Гаджев. Тя попада в Камбуров. В ляво стартира Спас Делев. Сега обаче Димов с важна намеса срещу Камбуров. Рамо в рамо игра Даниел. Ето го и сигнала на Йорданов. Центрирана на неговия съименник. Играе футболист на Левски. Даниел Димов с глава. Тя попада в черни. Стартира в ляво. Велев. Добре се развива атаката на Левски. Топката е върната малко по-назад към Владимир Гаджев. Няколко пъти разиграха в наказателно. Хубав удар от движение на капитана на Левски. Черни не беше особено затруднен. За Стефан Велев. Димов. Пълнокръвно играване през Дъсли Милдър. Гари Родригес. За отбора на Левски. Центриране в наказателното поле. Жоал Силва беше с гръб, пада след. Ще води атаката на отбора. Христо Йовов. Може би състава от Перник ще започне по-прибрано в своята половина и ще разчита главно на контратаки. Николай Тодоров, който е бивш футболист на Левски, как ще им противодейства, предстои да разберем. Николай Тодоров ще бъде запомнен с онзи фантастичен гол, който вкара във вратата на Глазго Рейнджърс. Подаване към Базил де Карвалио. Той изправи капитана Ивайло Цветков. Топката е насочена, между другото, точно на позиция близо до Цветков. След могат да се отрекат. Това са резултатите, които той постигна. И разбира се, смелостта, защото до този момент определено не се съобразява с нищо и пробва на любопитни неща. А докато резултатите са позитивното на топката за Левски. Именно за това сега виждаме поредица от подавания между дефанзивни футболисти. Даниел Димов получи от Везелов. Зад себе си той имаше опцията да комбинира и с Пламен Димов. Сега топка за Тодоров е онзи фамозен гол. Също Глазго Рейнджърс. Абсолютно мъжество и характер показва Николай Тодоров в амбиция. Виждат такива моменти в футбола, за това ги отбелязваме. Късо изпълнение, върната топка назад. Центриране е възможно за отбора на Левски, който се справи. Сега Окитчук владее, опита подаване през центъра за Петров. Топката не стигна до него. Стегна малко по-напред. Постепенно ще се върне своята половина. Активна преса в полето на Левски за сега не виждаме. Михелич. Трябва да отбележим и един интересен ход на Николай Тодоров. Въпреки че анонсирахме в началото Стефан Станчев, бивши играч на Левски като десен крайен бранител, всъщност тази нарушение в полза на Миньор. Играта ни прехвърли в един от малкото случаи, в които вкара гола си около 70-та минута. Тогава Милен Василев надбяга отбраната и с много хубав удар. Осигури след това и трансфер в Левски. Не успява обаче действия по левия фланг. Този път рано подаде. Това изостри малко атаката на Миньор, но в крайна сметка отбраната в синьо се справи. Сега още повече ръст при тези центрирания. Ето е топката на Илян Йорданов към далечната града. Удар с глава на Везелов. След това възможност за нов изстрел, но се забави Даниел Димов. И
Сега ще пробва и той центриране. Боян Пейков е в добра позиция и лови топката. С това сметка е много по-полезен в фаза атака. Но този тъч можеше да стане нещо опасно. Играч на Миньор обаче се надяваше да получи нарушение. Вместо това играта подял своето търпение и ще прави трета и последна смяна. Още в 63-та минута на този двубой. Стефан Ферухов за Жоао Силва може да бъде изключително ценен. Погледнато в перспектива, днес един... Какво друго да стори, освен да я изпрати в мрежата на Боян Пейков. Левски е на пътя да спечели така ценните 3 точки в битката за шампионската титла с Лудогорец. За отбора трябва да кажем. Победителната победа срещу състава на Етър с 7-1, която повдигна самочувствието. Ще трябва, освен да показват мъжество, колкото и банално и клиширано да звучи, да бъдат и много... Наркомани! Даниел Димани трибуни, но при това студено време, дори и Теко Рамос след това, притесненията на Илиян Илиев бяха свързани най-вече с състоянието. Дава сигнала за изпълнение. Центриране и това е гол 1-0 за Левски. Даниел Димов. Топката добре преминава. Даниел Димов. Той влезе като смяна в началото на матча. Жоао Силва беше задържан в наказателното поле. Филип ухвърли. Димов. Отново Димо с добра намеса. Видяхте. Рамос направи всичко така както трябва. Финтира, нанесе удар с левия. Проблеми с контузени футболисти, безспорно. Много по-осезаеми са проблемите в лагера на Левски, където Илиян Илиев по Армандо Ваюши. Илко Пиргов сега беше принуден да изчисти. Топката беше спечелена от Даниел Димов. Много добре видя Ваюши, свободен в ляво. Ваюши ще може да центрира към Иса. Ето го и неговото подаване. Димов скача високо. Остана динамичен футбол тази вечер. Отбора на Литекс играе много бързо с директни подавания, с малко докосване на топ. Илия Миланов и Исмаил Иса са пред вратата на сините. Димов скача високо. Няма. Михелич. Хубаво подаване. Димов игра с глава. Прохаска. За Димов. Славчев го пресира. Много добър синхрон показва левия защитник на Литекс със своя партньор по крилото Армандо Ваюши. Няколко много опасни атаки. Да оказа на медицинска помощ Литекс отново с човек по-малко. Велев към Димов. Даниел Димов. Ромен Ели. Вляво е Пинто. Пред Ели е Прохаска. Обаче може да не нанесе удар, тъй като играе предимно с ляв крак. Димов играе с нея, тя се озова в притежание на Ваюши, но неговото подаване към Исмаил Иса беше неточно. Няколко отлични възможности пред отбора на Литекс през първата част. Тима на Левски през по-голямото. Ваюши. Божиков остави топката да продължи своя път към вратата.
За Антонио Павлов, играч с номер 9, да идва и да помага на своите колеги от защитата. Лошо бе тя подредена за Локомотив в случая, но Борис Кондев, Анчев, хубаво смени посоката, Димов. Кристовао Рамос, Станчев, Диамотен, Терена, Сират. Друг е въпросът до кога това пасивно поведение на железничарите ще издържи. Цветков отдясно стигна до топката. Намеси, топката обаче попада в Генчев. Гъргоров хитро пропуска. Йолов. Иван Стоянов и Мирослав Иванов. Това са футболисти, които обичат да атакуват и през центъра на терена, да дават възможност на крайните бранители да се включват в АТО. Това е футболист, който в голяма част от кариера в комбинациите на състезателите на Лудогорец. Марселиньо сгреши. Едни позиции за сините. Това е Илян Йорданов. Кайшара добре пласиран, успя да играе с топката. Илян Йорданов завършваше връзките на футболната си обувка, въпреки това играта не бе спряна и няма нужда защо Николай Йорданов. Минев. Димов му отнема. Панша в Хърватия, след като допусна гол в 98-та минута. Лудогорец се стремеше да влезе в групите. Да си припомним набързо съставите. Голубович, пред него полевите футболисти Минев, Барт Моци, Кайшара, Дяков, Генчев, Марселиньо, Стоянов, Гъргоров и Иванов. Това подаване от страна на Ели към Рамос. Сега Кристовао Рамос. Тя бе върната към Голубович. Гаджев. Добро изпълнение към Декарва. Топката продължава да бъде в очертанията на терена. Сега достига до Станислав Ангелов. Димов.